цените в Щатите са много ниски в сравнение с цените в Европа и в Япония и в Китай, нали, където са големите вносители. И сега обаче нещо, което се случва там в момента, според мен, това моята инвестиционна теза по отношение на газа в Щатите е много проста. Там в момента имаме гигантски ръст на потреблението, свързан с електрификацията първо, а пък там електричеството в Щатите е ужасно зависимо от газа. Над 40 и няколко процента от електричеството идва от газ, от газови централи. Втората голяма тема е изкуственият интелект. Огромните инвестиции в дата центрове, които са гигантски потребители. Значи в момента в Щатите стоманодобивните заводи потребяват по-малко ток, отколкото центровете за данни. От друга страна имаме много голям ръст на износа. Терминалите за втечняване буквално никнат като гъбки последните години по крайбрежието на Щатите. Те ги правят с идеята да изнасят газ, който да продават на 5 пъти по-висока цена в Япония, Китай или в Европа. Нали? Тоест имаш голямо ръст на вътрешното потребление, имаш ръст и на износа. В същото време геологията вече почва да създава казуси на добива. Което значи, че съвсем скоро, лично аз очаквам, цената на газа в Щатите да почне да расте до момента, в който стигне един момент, в който Тръмп ще почне да се притеснява от нея. Защото ако стане много висока цената на газа в Щатите, индустрията в Щатите почва да губи конкурентното си предимство спрямо целия останал свят. Това е основно конкурентно. Това има, да. Да. И тогава, първо ясно е, че при голям ръст на цената на газа, газодобивните компании ще направят двоен, троен ръст на цената на акцията. Те горе-долу такова е съотношението. В зависимост от това, пак казвам, къде са разположени, колко и дали успяват и те да увеличават добива или добива им пада. Но това, което... И тук много важна тема, времето през зимата. В Щатите, тъй като се отопляват страшно много пряко на газ и непряко на газ през електричеството, всъщност голямото потребление на газ в Щатите е през зимата и то много силно зависи от средната температура. При студена зима, при ръст на другото потребление, нали, от изкуствен интелект и така нататък, ръст на износа, в Щатите ще има голям ръст на цената, според мене, на газа, който ръст обаче Тръмп ще му сложи таван. И както до вчера обяснява, че трябва да изнасят максимално много и да печелят от износа към Европа, той изведнъж ще каже, ама газа ние предпочитаме да си го пазим. И тогава ми е много интересно какво ще правим ние тук. Защото ние разчитаме всъщност на този газ в момента. Ние искаме да разчитаме на руския газ по обясними причини. Обаче ако изведнъж секне американския газ, ние всъщност нямаме друга опция. Нямаме алтернатива, защото другите два големи износителя на газ са Катар и Австралия. Катар и Австралия са си продали практически всичките количества на Китай, Япония и Южна Корея. В смисъл, техните пазари са много по-обвързани с тях. Другия голям износител е Иран. Иран продава само на Китай, реално, в момента. И ще бъде много интересен момент. Това от геополитическа гледна точка може да стане много неприятно тук. За нас пак.